поне аз лично за мен не бих се учудил това да се е случило с участието на Израел и, или Съединените щати. Президента на Иран е мъртъв, като неговия вертолет се разби, поне такава е официалната версия. Сега ще ви представя това, което каза доцент Александър Сивилов. Считам, че неговия канал, между другото, е един от най-добрите относно геополитика. Та, нека да видим какво казва доцент Александър Сивилов относно смъртта на иранския президент. Това, с което той започва, е посещението на иранския президент в Азербайджан, където там той се среща с президента на Азербайджан, правят откриване относно вецове и реално на връщане се случва този инцидент. Поне това за сега е официалната версия. Като в самолета е бил и външния министър на Иран, той също е загинал и двамата загиват. Хеликоптерът е тотално изгорял и всички, които са били на борда му, са мъртви. Той каза, че има доста дезинформация в мрежата, което е разбираемо предвид факта, че всичко това се случва преди едва няколко дни. Сега веднага се появи в медиите информация, че Израел и Нетаняхо са отговорни за това, което е едно от най, така да кажем, една хипотеза, която нямаше как да не се появи, разбира се, предвид факта, че Иран атакува Израел, преди това пък Израел атакува иранското консулство, така че в тази риторика е очаквано да се намеси Израел като име. Това, което доцент Севилов казва, е, че Иран изглежда разклатен след смъртта на президента и на външния министър и честно казано няма как да е иначе. Това, което той прави като интересна вметка, е, че според конституцията на Иран изборите за следващия президент трябва да се проведат в рамките на 50 дни. И той казва, че това ще бъде едно така предизвикателство пред Иран, преди това, че няма подготвени програми, че идва доста изненадващо смъртта на президента и че ще бъде трудно за иранското правителство да направи тези президентски избори, но ще им се наложи, тъй като това е такава е конституцията им. Също така, той казва, че смъртта на президента е много вероятно да отвори вътрешно политически борби в страната. Иначе самия президент се ползва, разбира се, разбираемо, преди факта, че е в близки отношения с Аятолах Али Хаменей, с голямо доверие, както обичаме да се изразяваме, голям рейтинг сред иранското общество. Плюс това президента Ибрахим Раис има и много богат опит в съдебната система на Иран по-конкретно, тъй като е една от ключовите фигури през 80-те, когато се извършват доста съдебни процеси и много осъждания на смърт. Има тогава още това един от най-горещите периоди в иранската история и в крайна сметка това е един удар по иранската държава, тази негова смърт. А сега доцент Сивилов отбелязва нещо много интересно, като казва, че му се струва доста странно, тъй като са летяли три хеликоптера, разбира се този, който е бил на президента и още два, които са го ескортирали. Другите два се приземяват в Табриз, където е била локацията, до която е трябвало да се стигне. Те се приземяват безпроблемно. И същевременно иранското правителство продължава да поддържа официалната теза към момента, именно че хеликоптера се е разбил заради лошото време. Тук, разбира се, сами се досещате, че се отварят много въпросителни. Доцент Сивилов с право казва, че му се струва странно, защото в крайна сметка те го ескортират, което означава, че са били разстояние максимално близо до него и същевременно те абсолютно безпроблемно се прибират в Иран, докато вертолета на президента заедно с всички важни лица, цялата иранска делегация, която е била, се разбива и изгаря тотално. Именно заради това започват да се появяват много теории, той ги нарича конспиративни и че е много трудно сред всички тези теории да човек да остане балансиран и аз лично го разбирам, тъй като предвид геополитическата обстановка, в която Иран е ден участник в последно време, не бихме се очудили на нищо. Поне аз лично за мен не бих се очудил това да се е случило с участието на Израел или Съединените щати. Не бих се очудил да е вътрешна иранска работа предвид това, че както знаете в всяка държава борбата за власт си върви и че който и да е управляващия, какъвто и да е, той винаги има опоненти. Много сложна ситуация, още повече, че е минало много малко време откакто това се е случило, за да правим някакви кой знае какви генерални изводи.
Нещо много интересно, което казва доцент Сивилов, е именно това, че Иран и Азербайджан са започнали да се сближават. Нещо, което последните години не е имало предпоставки да се случи. Дори казва, че Азербайджан и Израел са си сътрудничали. Дори споменава за евентуална информация, която е намерил относно това, че Израел вероятно са използвали азербайджанска територия, естествено с тяхно знание, за да наблюдават тази на Иран и какво се случва там. Разбира се, тук това сближаване между Азербайджан и Иран не би се харесало на Израел в случая, защото подобни колаборации между Азербайджан и Израел ще секнат. При положение, че Иран се е обвързал с Азербайджан, въобще една сложна игра се получава. Също така каза, че Армения не биха били доволни от такива подобрени отношения между Азербайджан и Иран, тъй като по този начин Армения може да има проблеми в южната си част. Също така той намеква и за това, че Армения има европейски съюзници и оттам виждате как се разплита пъзела, ако разбира се следвате тази риторика. В своя коментар доцент Севилов се спира и на това, че в Израел има големи протести срещу правителството на Нетаняхо от опозицията в Израел. Сега искам нещо да вметна относно този въпрос. Нетаняхо знае, че ако бъде свален от власт, е много вероятно той да бъде съден и оттам нататък да се случат само лоши неща за него. Има хипотеза, че той по-скоро е готов да стигне до края, отколкото да сдаде властта. Предвид корупцията, в която го обвиняват, предвид това, което се случи в Газа, предвид и възрастта, която се намира, той е по-склонен да стигне до края, до всякакви репресии, с всякакви средства, за да запази своята власт. Защото за него това да загуби властта до голяма степен означава да загуби живота си. Доцент Сивилов също така казва, че ако се спрем на версията за убийство, т.е. ако това стане официална версия, а не нещастен случай, това означава, че Иран трябва да влезе в пълномащабна война с този, който го е направил, поради простата причина, че това е държавен глава. Той също така изразява съмнение, че Иран към момента е способен на такава война. Разбира се, тук трябва да поставим въпроси и с кого евентуално ще бъде тази война, макар че разбира се има догадки. Въобще зачестиха, така да кажем, лошите неща, които се случват на държавните глави. Разбира се, тук, освен президента на Иран, визирам и покушението срещу Роберт Фицо, президента на Словакия, министър-председателя на Словакия, извинявайте. Така че започва да се отварят въпросителни, допълнително пък краля на Саудитска Арабия болен от пневмония. Това е нещо, което вмъква Александър Севил в своя коментар. Въобще много, много сложно става всичко. Тук идва и другия момент, как ще подходят или ще подхождат от тук нататък държавните глави на останалите държави, тъй като ако приемем, че това започва да се превръща в някакъв вид норма, защото в крайна сметка наистина за много кратък период от време имахме на практика Фицо в момента информацията е, че състоянието му е стабилно, но имаме едно убийство или един нещастен случай, зависи как ще се разглежда и въобще какво ще ни предоставят като информация, за да можем да направим заключение, но опит за убийство, евентуално убийство, въобще става много, много сложна цялата ситуация. Тук разбира се ще излязат и въпросителни пред хора като Виктор Орбан, дали той самия трябва да се притеснява за своя живот, тъй като Фицо е считан за проруски настроен държавен глава. Иран, знаете за техните отношения с Русия, и тук някои хора веднага ще влязат в тази риторика, че се води, че тези покушения, едното от тях със сигурност покушение, другото евентуално такова, се извършват, защото определени политически лица са обвързани с Руската федерация. Това, разбира се, е теория, която предстои да бъде разглеждана, именно заради това след покушение срещу Фицо веднага излезе. И въпроса за Виктор Орбан, тъй като знаете отношението на Орбан спрямо войната в Украина. Изгледайте целият анализ на доцент Александър Севилов. Оставям линкове в описанието и коментарите под това видео. Много интересен. Смятам, че има какво да научите. Крайна сметка, това е един от най-добрите канали за геополитика. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали,
част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.